Здравейте! Аз съм Онор, чужденец, който от 15 години живее в България. Обичам България и за да я опозная по-добре, реших да извървя най-дългия туристически маршрут към Емине, пресичащ страната от единия и край до другия. Заснех целия преход, за да може и вие да станете част от приключението ми. Приятно гледане! 8 без 15 и вече ще тръгвам от Заслон Ботев. Днес ще се опитам да стигам до Мазалат. Иначе заслона вижте как изглежда. Приятен! Докато излизам от заслона, стана 8 часа. И сега трябва да катеря това, което вчера видяхме. То наистина бил връх Ботев. Сега ще започваме да катерим, да видим за колко часа ще стигна до Мазалат. Продължавам да катеря към връх Ботев. Доста е странен. И има много гаден вятър. Страшно студено. Вятъра засила това. Много е студено. Пръстите ми се мръзнаха. Понеже има доста вятър, няма да мога да дигам дрона. Ще покажа с GoPro колкото мога. Ще пробвам да пия чай. Надявам се да има, за да се стоплявам, ако че замръзнах. Иначе съм очаквал да е по-красиво тук. Нищо особено. Взех се един чай, една вафла, турческата спалня на Ботев на върха. Много добре ми дойде, че имам чай. Наистина много замръзнах, много е студено. Надявам се от тук нататък да е топло. Понеже е много студено, сложих и второто си яке полар. И така и отгоре съм така. Но макар и това, пак ми е студено. Почна да вали. Дано да е кратко. Слязох отгоре и продължавам. Докато си имам, не гледах пода. То пода е много неравен и се спънах крака и много заболя. То от постоянно слизане направя към пръстите на краката ми. Много колко става. И колената. И дъжда спря, между другото. Ще махна дъждобрана след малко.
Пристигнах до хижа мандрата, но май никой няма. Сега, ако имаше някой, бих искал да хапна нещо обяд. Сега ще проверя. Може да излезе някой отвътре. Предположих, никой нямаше. Има посреща. Това е овчарска куче. Ти не си ли много сладко за овчарско куче? А? Ти не си ли много сладко за овчарско куче? А? С такъв свят и ти си като една овца. Оставяме. Хапнах. Имах протеин бар, това хапнах. Нещо такова е. Почувам си краката ми малко зле. И само малко ги дигнах кръвта, за да падне малко надолу. Иначе от тук нататък още 4 часа път имам. Преди малко много кофти ме забавя. Около 15-20 минути е силен дъжд. И колената ми са намокриха, може. И сега духа вятър и почва да им става студено, което не е добре. И мисля, че до хижа Мазалата още 2 часа имаме. Пистаме от върхове, качване и слизане наистина. Вървенето няма проблем. Ама върх да се качва, насетих се вече. Наистина. Повече върх не искам. Искам да слизам на 0 до морската височина. На 0. Там е най-добре. Ей там върха, виждате ли? Ей там трябва да се качва. В далечината се вижда Мазалата, така предполагам, че е Мазалата. Иначе качих се още няколко върха и така нататък. Сега като гледам там срещу билото по ръба на планината трябва да се върви, за да се стига до Мазалата. Изморих се вече. И дъждът ме добърши, като ме намокри. Току-що се преоблякох и сега се чувствам по-добре. Надявам се да ме топли достатъчно това, да не идва вятър. Колената нали са мокри, вятър и сега надолу нещо отказват вече. Там дойдох. Не знам още колко върха трябва да се кача. Ега се върховете. Има мечка. Не мога да виждам, но викат. Има мечка. Нещо викат си. 2-3 има. Не знам, не мога да ги виждам. Много ясно се чуват. Сега продължавам, може пък да се виждат. Иначе определено се викат нещо, няколко мечки. Много е интересно. От двете страни на планината викат мечки. Също
близо. Понякога вика и много отблизо идва. Вече минах другата страна на планината, но преди малко чувах мечките продължаваха да викат. Не знам заради вятъра дали ще се чува на записа, но пробвах. Но поне се радвам, че бяха близо до мене и ги чувах. Още ги чувам, само че от вятъра ви няма да чувате. Знам, че доста мечки има. Това е вече другата част на планината и тук викат. Пристигам до Ижа Мазалат. Още съм готов и часът почти е 8. Тръгвам от Ижа Мазалат. 8:17 тръгнах от Ижата, пих едно кафе. Добре се чувствам. Времето е добре, слънчево, хубаво. Надявам се да стигна на време към Бузлуджа. Днес трябва да мина от Шипка и Бузлуджа. И в Бузлуджа в един хотел си направих резервация. Между другото, тези звуци, които вчера чувах към Ижа Мазалат, както и сега чувам, те не са били мечки. Толкова бях се развълнувал. Те са били елени. Също толкова интересно, но очаквах да са мечки. Сега е бил сезона за размножаване и те са били гонени. И затова мъжките елени викат така, да привличат внимание. Доста силно викат. Току-що видях елен с големи рога. Беше доста голямо. Само че късно докато изкарам камерата, той избяга, но много хубаво бягаше. И оттам нататък. Много съм щастлив. Толкова викаха и най-накрая видях. Много хубаво животно беше. Преди малко се срещах с едни приятели от Варна, което беше доста интересно, че във Варна не можем да се виждаме. Се срещнахме в гората, който много ме зарадва и ме зареди. Най-накрая се видя Шипка и Бузлуджа. Шипка и отзад Бузлуджа. Ето ви Шипка. Съм близо много. Още съм на Шипка и тук има едно заведение, което се дадох малко почивка да се освои, защото много се изпърших от слънцето и се изморих. Слава Богу, има диня, има бира и след малко ще се кача на Шипка. Качвам се за Шипка.
Пристигнах Шипка. Вече тръгвам към Бузлуджа. И в далечината се вижда Бузлуджа. В Бузлуджа. Вървя, не мога да пристигна. Направо, може би вече от дни вече ми е натрупано умора и затова съм нервен и вече не мога да търпя да качвам върхове. Вече много ми идва, наистина. Ето го, отсреща вървя. Не мога да пристигам. Най-накрая почти дойдох. Малко остана. Стръмен бояр. Левия ми глезен страшно много боли. А вчера десния болеше. Нощта чак от болката се събудих и не можех да спя. Глезените много ме болят. Заради стръмните качвания и слизания. Слабо колената ми няма нищо, но глезените ми заминаха. Вижте какъв ухът се стъпва това нещо. Тази заграда според мен заслужава много повече от това. Не трябва да бъде така изоставено. Това си е изкуство. Това е нещо интересно. И е част от историята. Не мисля, че това трябва да му бъде съдбата. Но за сега е така. Сега отивам към хотела. Доста закъснях вече. Съм гладен, изморен. Глезените ме болят. Нищо, ще се справям. Най-накрая един истински хотел. Няма да представя колко се радвам в момента, че имам туалетна, имам баня. Вчера в Мазалат нямаше туалетна баня. Туалетната беше вънка. Ето, истинска стая. Имам телевизор. Нямате представа, че на нормалното нещо, че се радвам. И това нещо, вижте колко хубаво голямо легло. Струва с закуска 60 лева. Даже не 60 лева. А иначе в хижите само нощувка и с закуска по-малко 40-50 няма да ви излезе. Тъй, че това е много добър вариант. Много се радвам, че взех този хотел. Edelweiss се казва. До Бузлуджа. Хотелът е направен по същото време, както е паметник Бузлуджа, за
За Тодор Живков е бил направен за техни хора. Той за това толкова качествени материали са използвани, то се вижда. Наистина вратите са дървеният материал, който е използван навсякъде, е уникален. Сега ще покажа тавана в ресторанта. Този таван е бил само при Тодор Живков резиденцията. Уникален таван. Уникална гледка. Той е клима е хубав. Но хубавото, че поне са поддържали. Много е поддържан и са пазили нивото. 10:30. Малко се глезих, пих кафе, хапнах. Но мога да директно да кажа впечатленията. Това беше най-доброто ми настаняване от Ком до тук. Освен това, мога да кажа, че и като цена конкурира с хижите. Там в една хижа не може да се сравни с това нещо. После специално за Дерманка ще кажа, че едно от най-гадните отношения беше. 80 лева платих, а тук платих с страхотна вечеря. В смисъл, много неща си поръчах. Даже не успях да ги изям. Фрешове, бира. Не искам да броя, нали, точно какво съм ял, но наистина хубави неща ядох. Закуска, настаняване, всичко е 100 лева излезе. Така че наистина се заслужава. Някои хижи направо те гледат, все едно ти правят услуга. Все едно не си клиент, не си турист. Все едно не са длъжни да те подслонят. А те гледат, все едно те спасяват. Чувства се безсилен, чувства се някакво гадно държание. Все едно се молиш за нещо, а пък срещу това и високо се не плащаш. Не знам. Не мога да кажа, че съм много впечатлен от хижите и отношенията, нито пък от цените. Има няколко изключения, които по-късно по-детайлно ще кажа. В края на видеото най-вероятно ще бъде това нещо. Ще кажа кои хижи, кои места са ми харесали, кои не са ми харесали и горе-долу да какви пари съм платил. Но това е. Днес хижара го няма. Обадих се. За един човек каза, че не може да се качва горе, че е в града. Но поне каза, че щял да ми каже къде е ключа, че да не остана вънка. Поне е нещо. Започна да капи от известно време новородени крави. Ето това кафявото е колкото размер на една овца, даже по-малко. Здравейте, здравейте, здравейте. Кравата се опита да оправя другата крава. Много беше интересно. Опа, има бики. Бика се опитва да чифтосва. Ей там. Ех, че прах тъгата. Тук има един лав. Защо гледаш като говедо? Ето те.
как ме гледат. Това е голямото изселване. И какъв е? Много голям. Най-мразя такива гори, защото пътеката почти не се вижда. Няма светлината, не вижда вътре, много е мрачно и още неприятно е. Докато снимам кравите, следвах колчетата, зимните знаци. И после един момент видях, че тракът в GPS-а от друго място, че е объркано. Но погледнах, че почти като същия път, същото разстояние има с обикаляне от друга страна. И реших, за да не се върна. Викам, чакай, от друга страна ще обикалям. Но направих голяма грешка. Не излизайте от трака. Като пълних вода от хижа българка чешмата принципно беше вързан. И не успях да разбера защо е вързана. Дали отгоре самата чешма излиза, това са вързали. Или са имали предвид, че водата не е годна за пиене. Просто като пипнах, то много лесно се отвори. И си мислих, че главата е стара и за да не падне са вързали. Надявам се този вариант е, защото не искам да се отровя. Днес има доста слизане надолу и където има слизане правя като джагинг с бавно темпо бягане, за да скратя дистанцията и се възползвам от гравитацията да ме тегли надолу. Все едно призрачно село там. Заградите също бяха така. Тук виждам, че им някаква светлина. Тук има бариера, която са вързали. Това е Кръстец. Между тази река, която чувате, преди 200-300 метра видях откъдето минава, имаше някаква машина, не знам, нещо работеше. И после имаше химични неща, т.е. някакви химикали, мисля, че е бъркано във водата. После водата после миришеше, не знам какво прави там, но нещо не е хубаво. Ето, призрачна заграда. О, тук много са вкусни. От много слизания на краката, палците ми заболяха там ногтите. Още доста има до грамадлива. Ходиш, няма край.
И така като стане. Удари се на камък. Без това ногтите ме заболяха. И това просто ме довършва. Целият ми ритъм разваля. Освен това на крака ми, на краката ми, коляното и кръста направо изведнъж. Тук пак паднали дървета. Времето се затвори, духа и почва да капи в момента. Ясното ми коляно влезе някаква болка. Седно нещо, ножбия там, така боли. И почнах да куцам. И явно преди да дъжда няма да успея да се пребера кофти. Стана нощ отново. 7:35. Почти пристигнах до хижата. Но вече става тъмно. Пристигнах. Жара каза къде е ключа и влязох вътре. И изтощен съм. Иначе стаята така. Оставям хижата както трябва, всичко в контакта, който съм правил. Кафе. Контактът е празен. Всичко съм измил. Оставяме хижата както трябва. 14-тия поход започва в 8:41. Това беше хижата, където спах вчера. Приготвих се тук нещата. Сутринта валеше. И концерт правим даже тук. Диви ябълки. Малко са по-кисели, но са вкусни и все пак са витамини. Раницата не ми тежи. Единственият проблем е краката вече много болят отдолу. Страшно вали. Много силно вали. В момента съм мокър като куче. Отвътре се изпотих страшно много, отвънка. Обувките ми се мокриха много. Панталона отдолу. Ужас е. Оставам малко до хижата, но винаги последните метри са най-трудни. Дъжда просто ме унищожи. Бутушите в момента са двойно по-тежки, защото са кожени и поеха вода и вътре чорапите ми плуват във вода. Мокро, студено, ужас.
След 10 часа пристигнах Чумерна. Вчера, след като се намокрих на дъжда и реших да ги мия си дрехите, без това са мокри. Слава Богу, тук имаше пералния. Вчера нощта ги сложих. За съжаление, още са влажни, още са мокри. В момента 7:10. До обяд, ако изсъхнат, мога да тръгна. Днешния маршрут мисля, че по-бързо ще мина за около 7 часа, мисля, че. Но тук по-големия проблем не е дрехите, а подушите. Подушите са много мокри. Много се намокриха. По-скоро ако подушите малко изсъхнат, ще тръгна. И така, че не искам да губя ден. Това е стаята, в която спах. Слязах долу да видя хижарката, но я няма. Беше казала, че може да тръгне нещо за града. Само, че няма храна. Тоест, нищо не оставила. Кухнята е затворена. И така. От вчера имаме една бира. Неотворена. Може би закуската ми ще бъде с бира. И тъй, чакаме да изсъхнат, за да мога да тръгна. Все пак реших да тръгна. Дрехите бяха почти изсъхнали, леко влажни. Бутушите са малко мокри. Ама няма как. Не исках да чакам тук един ден. Няма какво да правя. Физически добре се чувствам. И принципно днес мислих да правя да стигна до проход Вратник. Само че там няма къде да се спи. И затова щях да извикам такси от Сливен. Да спя в Сливен, после сутринта да ме връща там на същото място. Тук хижарката ми каза един друг вариант. Има село Твърдица, който е около към 20 на километра. И вместо да отивам към Вратник 25 някъде километра, каза да слизам до селото Твърдица, оттам да хвана влак за Сливен и сутринта да кажа на такси да ме закара до проход Вратник, откъдето принципно мислех да продължа. Просто вместо да продължа на изток, продължавам на юг. Може би 5-6 км пестявам в момента, но няма как, защото все пак ще е рисковано. Аз ще да съм вече 7-8 часа ще да съм по Вратник и не беше сигурно дали ще дойдат да ме вземат оттам, защото сутринта се обадих на едно такси, каза, че не е сигурно дали някой таксиджиер ще се навие, но каза, като се приближа там, да им се обадя.
който нещо не ми даде много доверие. А този вариант е по-гарантирано. Слизам до Твърдица, качвам се на влака, стигам до Сливен. Сливен спя, сутринта хващам таксито и ме закарва до прохода. И така, това е планът за днес. В момента вървя към селото. Времето пак е затворено, но в прогнозата ми даваха дъжд. Надявам се да не вали. И така, това е за сега. И за моя огромния късмет отново дъжд. Това нещата още не ми се изсъхнаха, не са ми изсъхнаха, но пак води дъжд, което не е добре. Сега тръгнах от Твърдица и отивам в Сливен и сутринта ще тръгвам към Вратник. Билетът струваше 4 лева и 20 стотинки, нещо такова беше. А онлайн беше 3 лева. В момента съм в Сливен и реших малко да се глезя и да се почина. И утре сутринта продължавам. В момента много ме зле. От 15 минути не мога да отварям очи.